Преди година и половина, когато ме освободиха от летището, аз публично казах нещо, което беше потвърдено от директора след мен, че оставим работещата структура в добро финансово състояние. Сега нещата звучат съвсем различно от това. За трети пореден път най-вероятно колегите няма да получат трудовите си възнаграждения. Чувам, че се говори за списъци за съкращения. Виждаме нещо друго. През тази година и половина не се появи нито един нов полет от това, което беше оставено. И не беше финализирано нищо от това, което беше пред финализиране като полети до няколко дестинации. За трети пореден път най-вероятно колегите няма да получат трудовите си възнаграждения. Чувам, че се говори за списъци за съкращения. Виждаме нещо друго. През тази година и половина не се появи нито един нов полет от това, което беше оставено. Опита да се прехвърля изцяло върху държавата и намесата на държавата в случая не е много коректен, тъй като това е търговско дружество и не би трябвало да се разчита на 100% за издръжката му само от парите по бюджет, които са разписани в Закона за гражданското въздухоплаване. Едната страна от въпроса е естествено неправилния и лош мениджмънт на летището. Вече когато става нетърпимо положението, най-лесното е да хвърлиш бялата кърпа и да напуснеш. Всъщност това, което и се случи.